Старозагорската регионална здравна инспекция изпълнява този проект в продължение на една година. Той е на стойност 80 259 лева, но в дейността по него са изразходвани близо 73 000 лева, които е осигурила и регионалната здравна инспекция. Вложените средства чакат верификация от управляващия орган, информира на пресконференция ръководителят на проекта инженер Светла Карастоянова. Проектът е обхванал всички служители на здравната инспекция в Стара Загора. Основната цел – компетентни служители в областта на здравеопазването е постигната чрез 5 двудневни обучения в Нов български университет, в които са участвали близо 100 души, 4 обучения по 10 теми в 3 модула, касаещи управлението на здравните дейности, надзора на заразните болести и други. Проведени са дни на диалог, където е обменен целеви опит с колеги от други здравни инспекции в страната. Проведен е двудневен обучителен семинар с ръководния състав на РЗИ и Стара Загора. Организирано е практическо обучение как да се действа при бедствия, аварии, при земетресения, наводнения и други форс-мажорни обстоятелства, в което са участвали всички старозагорски институции, имащи отношение по проблема, информира още инженер Карастоянова.